Намирам се в село Гела до Широка Лъка, където бяхме при моя приятел Ваня от Италия, словенеца Ваня. Пейзажът е чуден. Родопски къщи. През Пловдив, Пазарджик, Костенец и Самоков се стига до село Говедарци, Самоковско. Ето отсреща е Рила. Разклонение наляво за Мальовица, надясно към хижа Вада. Сега ще оставя Ивета тук на този хотел Свети Георги и ще се върна отново на разклонението към хижа Вада, където ще се опитам да отида с колата или пеша. Оттам до Рилските езера би трябвало да е 2 км, т.е. не 2 км, а 2 часа и половина път пеша. До хижа Вада се стига по разбит тесен път. Пътят към хижа Вада е и хижата. Значи аз съм тук. Хижа Седемте езера. Насам Урдени езера. Рибни езера. Много езера. Така някакво друго езеро. Цялата планина е пълна с езера. Да видим аз до кое ще стигна. Часът е почти 5 след обед. Тази табелка показва път за Седемте езера. Дано да показва правилно.
след като преодолях първия пристъп на изтощение, който винаги идва в началото. Сега вече е по-лесно. Уханието на тази поляна е просто божествено. Малини. Тук вече пътеката е тясна. И се откриват едни гледки, като в картините, които обичах да гледам в детството си, с планински мотиви. Може би въздухът вече е по-разреден, ми е трудно да говоря. Ето тук остава само три мечета да се покатерят на това дърво. В един момент си помислях, че тая пътека няма край. Катери се до края на света. Обаче май краят се вижда. И все пак краят на пътеката не беше чак толкова близо. Поне още половин час върви. Красиво и страшно. Въпросът е дали съм на прав път или се изгубих. Е, тук вече свършва. Върнах се на изходното място. Се оказа, че пътеката продължава надясно тук. Съм тръгнал по грешна следа наляво. Преди малко пак изгубих пътеката и пак я намерих. И това е подклонница. Пътеката за пореден път изчезна. Обаче пред мен има някакво езеро, до което май няма да мога да се добера и наистина ме хваща страх, че ще се изгубя. Тук някъде се чуват хлопки на коне или на трави, не знам на какво. Мотор, конски тор. Тук там. И наистина не знам кое е това езеро и къде съм. Обаче слънцето залязва и трябва скоростно да се връщам обратно. Преди малко, не преди малко, преди половин час някъде се видя срещу мен хижата, Рилските езера. Но я изгубих окончателно. Поне видях езерото отдалече. Колкото да не е без нищо. Ало! Отинат, реших да продължа още малко напред. И ето малко по-близо е езерото. Но пред мен има гъста гора от храсти. И пак реших да обикалям. И ето ме на още по-хубаво място. Там долу има едни коне, които хлопат с хлопките си. Ей, там горе е хижата.
Да живее България! Тръгнах да се връщам и се изгубих някъде още по-близо до езерото, но и тая стена от клек не ми позволи. Ето къде се вижда там езерото. Каквото не е всичкото, такъв не е и туризмът. Понякога една купчена конски лайна може да бъде най-приятната гледка на света. С пробежки и препълзявания, малко лазене назад. Надявам се, че е отраскано. Май е отраскано. Дано. И така, с препълзяване, падане и малко търкаляне, успях да намеря мястото, където трябва да влеза обратно в гората. Онова катерене в Пирин, ряпа да яде. Въпросът е, къде точно беше мястото? Ето, тук трябва да... Ура! Това е пътеката обратно. Ако искам да се окъпя и да ям и да се почина, трябва да я мина. По пътя нагоре срещнах няколко групи такива идиоти като мен. Тези последните, които бяха най-горе, ми казаха, че докато се върви из гората е добре, ама излезе ли се горе е някакъв ужас, и бяха прави. Колко е хубаво, че хората тук се срещат и се поздравяват. Ако трябва отново да градим социализъм, ще го градим в планината. Довиждане до следващия път. Вече почти се стъмнява и почти съм долу до хижа Вада. Но като видя такива големи папрати и не мога да не се сдържа да не ги снимам. Най-накрая.